За да имаш добра дикция, едно от много важните неща... Кеф има как в момента се стараеш да говориш правилно. Не, аз като цяло, по принцип, напоследък се старая да говоря правилно, не знам дали ти направи впечатление. Не, сега в момента си личи, Още повече. че се форсираш, просто защото малко по-ги казваш по-правилно. И си шлайфам думите. Да, нарочно, защото стана на въпрос. Да. И то не е само защото снимаме, но... Това е за фокуса. Не, до сега не се личеш толкова, сега малко повече се личи. И затова е толкова... Запомни си мисълта. Запомни ли, ако ще да кажеш? Чакай. Да. Затова е много важно фокуса. И примерно тия постери, дето си го направил на баща ти, е много готино да се налепиш някакви неща, защото само като го погледнеш и като се фокусираш, в момента говориш правилно, защото стана на въпрос за тая тема. Да, средата ти е важно, житейския опит и генерално опита, който ти имаш за твоята дикция. Да си човек с много опит, много изживяни неща, с много емоция, защото ти я влагаш в твоята реч. Ти имаш, първо, че разбираш хората, с които говориш. Разбираш себе си по по-добър начин. Разбираш и нещата, които казваш. И може да им дадеш една нотка добавена емоция на другите хора. Тоест ти още по-добре ще си разбрал себе си. И ние колкото и да се блъскаме в момента да оправяме думички, да имаме всичките тия опити за говорене, няма да имаме този житейски опит. Ние вероятно ще го натрупаме на едно добро ниво за нашата възраст. Но е друго вече да си минал през някакви неща, да си изпитал някакви неща. Буквално да си минал, това добавя още стойност към твоето пренасене на информация към света. Дали е било по говорна форма, създаване, каквото и да е, опитът е много важно нещо, което колкото и ние да се бъртим, си идва с времето. Сега факт е колко бързо го придобиваш този опит. Ако работиш в тази насока за качествен опит, по-бързо се развиваш, но пак времето е фактор, който няма как да избегнеш. А за това, което каза, и ти виждаш това нещо и то директно смисъл, който ти предава, може да те издигне на лимита ти, който ти сетва. И е много яко. Такива сказки си, но да те върнат там, където трябва. Примерно, един базов пример, който мисля, че аз ти мога да го направим, който съм си помислил да го правя, но така и не ми е останало, плакат на Гогес. Дали ще го сложиш над компютъра, пред вратата, над вратата, до вратата, като се събудиш или някъде. Просто като го видиш да се сетиш, че този човек, има човек, който ги прави тези работи по този начин и някакси съм сигурен, че ако сутринта ти е тегаво и като го погледнеш, много по-бързо ще влезеш такъв режим, който да си кажеш, това ги прави. Аз трябва също да ги правя по подобен начин. Примерно на алармата, аз на едната аларма съм сложил неговия глас. Да, нали си ги виждал тия типфъци? Да, сложил ли си? На едната аларма ми и той, да. Вече ми втръснало да го слушам, аз съм се го оставил. Аз си представи, като с тебе имаш... Вектор си е играл играта с тия силуетните човечета, има един дет бяга, такъв с тебе да бяга. Ама някакъв топалка, примерно. Мен това много ме дърпа. А като имаш някой, дето е еквивалент от на късен като тебе, даже да не живееш с него. Камо ли по-добре? Даже да не живееш, даже да не живееш с него, да работите заедно, да си ходите примерно в офиса заедно. И ти просто като тръгнеш да слакваш по някакъв начин в някакъв департамент, се сетиш. Не департамент, някакъв... Някаква област. Някаква област, да, по-добре. Някаква област. Просто... се сещаш, сега момента не спи, нали? Истинския ръст идва, когато ти се съревноваваш с обкръжението хора, които са много по-добри от тебе и са в същия път като тебе. Това е нещо, което е аз срещу себе си, е менталитет, който те успокоява, когато се замислиш, че има много по-успешни хора от тебе и дето се вика ти къде си да ходиш да се съревноваваш с тях. И също ако има по-слаби от тебе, т.е. ти ако си на върха вече няма какво да правиш, за да не се успокоиш, че си топа на топа, защото веднага ще те изместят, да продължиш да си бачкаш, нали? Сам срещу себе си, да се развиваш в тази насока. Попейте си! Колега! Гледай го как изпреварва, гледай го.